Ce treabă că ce pune e semnă. Беше габаритен,
Точно тази гледна точка и сякаш пропуска в петия изстрел на световния шампион дойде закономерно. Ето го и Арн Пайфер, стулва на германския отбор на 33 години, златна възраст за биатлон. Той е печелил спринт за световна купа от 2015. Но пък става олимпийски шампион в тази дисциплина, който е повече от добра компенсация. Фион Майе. Фион Майе. Изоставането от 13-7 е лъжливо, защото то говори за влизане. Обаче при положение, че те направиха по един пропуск, това означава, че Кантен има доста секунди и със сигурност повежда в класирането. Със солидната предмина от 10 пред своя си отборник. Сега за Клен. Това е вече съществено. 28 секунди аванс пред Фион Майе. Ето за този момент става въпрос. Това ще да бъде чиста победа за него в рамките на френския отбор. Като че ли осъзна значението на този изстрел, може би леко забави, но допусна грешка.